сега тази ръка, да, колко да, е по-къс. Да, много, да, много по-къса. Това са 4-5 см по-къса. В името на Исус заповядваме на гръбнака и на прещените да бъдат изцелени и наместени. Заповядваме на рамената става да бъде изцелена и наместена. В името на Исус Христос от Назарет. Ето виж как расте. Глей са. Тази виждаш ли? Тази почна да израсте. Чувствам. Чувстваш ли? Алелуя, значи прешните дисковете да бъдат изцелени, рамената става да бъде изцелена в името на Исус. Тя стана по-дълга. А, виж, тук на камерата тази стена по-дълга, покри другата. Виж, друга. Как... Сега пък тя стана по-голяма с 3 см. Тя стана по-голяма, да. Ето сега в името на Исус почва да се изравнява. Да. Изцеление на рамото, изцеление на гръбнака, изцеление на прешните, изцеление на дисковете, възстановяване в името на Исус. Благодарим ти. Алелуя. Айде сега дигай ръцете горе. Ой, Господи, благодаря ти, Исусе. Алелуя! Ой, Серена! Какво ти болеш? Какво ти болеш? Какво е болеш? Не можеш да си дигне ръката. Не можеш да си дигне ръката. Колко време не можеш да си дигаш ръката? Колко време? Преди 6 години, 5-6 години. Господи, благодаря ти, Исусе, че сам и Серена. 6 години не можеш да си дигаш ръката. Да, се болеше ми. Винаги ми болеше. Тази ръка беше. Дясната ръка те болеше много. Слава на Бога. Видя ли колко е добър Господ? За колко бързо те изцели? Слава на Исуса. Слава да бъде на Исус. Колко години не можеш? 5-6 години? 5-6 години. Не можеш да я дигнеш така. Така винаги ми болеше ръката. И сега? Изцелена съм. Слава на Бога. Слава на Бога. Алелуя. Слава, алелуя. Слава на Бога. Господи Исусе. Има голямо подобрение да се помоли за мен. Слава на Бога. Слава да бъде. Радвам се за тебе, сестра. Я сега радвам да... се и аз. Благодаря на нашия живот.